Здравейте! Главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев ще поиска удължаване на извънредната епидемична обстановка поне с един месец. Причината е, че броят на заразените с коронавирус нараства в последните дни. За днес са отчетени 83 нови случая и 4 починали. Прокуратурата проверява 14 от най-големите приватизационни сделки от прехода. Това стана ясно от главния прокурор Иван Гешев, който посети град Пещера. В района на Пазарджик днес се проведе спецакция срещу битовата престъпност и са задържани 14 лица. Комисията по транспорта в Европейския парламент не одобри нито една поискана поправка от България по пакета мобилност. Българските превозвачи искат промяна в правилата за командироване на шофьорите, периода на почивките и достъпа до пазара. Тези още новини може да четете в сайта на Информ.